Паметникът на Шипка е една от първите сгради в България, построена на такава надморска височина. Още при завършването на градежа е имало дефекти, които не са отстранени и до днес. Последният голям ремонт на българската светиня е правен в началото на 80-те, а основен проблем за паметника на свободата е постоянната влага, която води до корозия. След броени дни ще бъде извървяна част от сложната процедура за започване на нов ремонт. Първо трябва да свършим сложната част, а тя е свързана с работването на проектната документация и чак тогава вече можем да говорим за някаква конкретна сума, но предвид обема на сградата и прилежащото пространство няма да бъде малка, но в никакъв случай според мен няма да бъде невъзможна за възможностите на българската държава. Преди няколко години вниманието на обществеността беше насочено и към състоянието на лъва пред емблематичния монумент. Тогава се появиха твърдения, че скулптурата се разпада. По думите на Чавдар Ангелов, това не отговаря на истината. Едва ли не беше обявено, че лъвът на северната стена на монумента се разпада. Лъвът е конструктивно здрав, но това отприщи и други процеси. Надявам се, че тази година ще направим консервация и реставрация на самата скулптура. Доктор Ангелов беше във Велико Търново за откриване на изложбата 80 години паметник на свободата на връх Шипка. Тя беше експонирана в регионалната библиотека и включва 24 табла, проследяващи градежа и историята на паметника. Позиционирането на изложбата в старата столица не е случайно, защото през 1879 година в Конака двамата народни представители Петко Славейков и доктор Петър Берон поставят още тогава въпроса да бъде изграден паметник на връх Свети Никола.